Благодарим на Бога. Благодарим на Бога за възможността да споделяме време заедно отново днес. Специални поздрави на църковното ни семейство в град Пирдоп и в района на Средногорието. Слава на Бога, обичаме ви и вярвам съвсем скоро до дни време ще бъдем заедно. Алелуя! Поздрави на всички, които гледате онлайн, които участвате онлайн. Бъдете благословени. Ние продължаваме серия поучения на темата основни библейски доктрини. Алелуя! Основни библейски доктрини. Започнахме и нашия текст е от книгата Евреи, 6-та глава на книгата Евреи. Алелуя! И Божието Слово много ясно ни говори за 6 основни библейски доктрини, които са в основата на християнската вяра. Чета от Евреи 6 глава от 1 стих. И поради това нека оставим първоначалното учение за Христос и нека се стремим към съвършенство, без да полагаме отново за основа първата доктрина – покаяние от мъртви дела, вяра в Бога, учение за кръщение, за ръкополагане, за възкресяване на мъртви и вечен съд. И това ще направим, ако Бог позволи. Алелуя! Алелуя! Говорихме в предишните служби, започнахме с първата основна библейска или християнска доктрина. Това са доктрини на Христос. Алелуя! Доктрини или доктрина на Христос. Както пише в King James. Говорихме, че има лично познаване на Господ Исус Христос, живото Слово, олицетворението на Божието Слово. Откровение 19 глава ни каза, че името му, което е писано на бедрото му, се казва Божието Слово. Исус е Божието живо Слово. Но имаме и писаното Слово, което е дадено на нас. И Божието писано Слово прави много неща за нас, както и ни дава доктрини на Христос, основни библейски доктрини, които формират една здрава основа. Нужно е основата познаване лично на Господ Исус Христос, всеки да се покая, да повярва в спасението, което Господ Исус Христос дава. И нужно е всеки един да изгражда, да полага добра основа с доктрините от Библията. Алелуя! Това е ако Бог позволява. Ако Бог позволява, може да градиш върху твоя християнски живот и да стигнеш до съвършенство. Слава на Бога! 1 Тимотей, 4 глава, 13 и 16 стихове ни казва да внимаваме на доктрините. 2 Тимотей 3:16 също ни казва относно Божието Слово, че Божието Слово е полезно и какви неща прави в живота на един християнин. Как помага на християнина да гради живота с Бога. И пише така, цялото писание, 2 Тимотей 3:16, е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата. Алелуя! Слава на Господа! В King James говори за поука, за доктрина. Поучение. Божието Слово ни помага да изграждаме здрави доктрини. Павел каза на Тимотей, внимавай на доктрините. Като внимаваш на доктрините, ще спасиш и себе си, и тези, които те слушат. Това са доктрини на Христос, които полагат здрава основа, за да сме сигурни, че години напред ще можем да изграждаме нещо, което е стабилно в нашия живот. До съвършенство. И тези основни доктрини, като ги гледаме, покаяние от мъртви дела, вяра към Бога, за кръщение, за полагане на ръце, за вечния съд, за всички тези 6 основни доктрини, ако ги разгледаме, виждаме, че има градация от спасение, от мига, в който един човек дойде до познаването на Господ Исус Христос, до края или завършването на вярата ни,
когато всъщност ще има съд за награди за вярващи и когато ще има вечен съд за невярващи, който не вярват в Господ Исус Христос, според Божието Слово. Покаяние от мъртви дела вече покрихме и сега влизаме във втората доктрина, която е вяра към Бога. Вяра към Бога. И като завършихме миналия път, говорихме за това, че мъртви дела са дела, които не са породени от вяра. Дела, които не са оживени, не са живи дела, понеже нямат вяра в тях. Много хора се опитват да бъдат добри. Много хора се опитват да се спасяват чрез тяхната доброта, прогласяват тяхната доброта, особено в това време или в така усилени времена. Виждаме, че хора правят благотворителни каузи, когато имат рожден ден, подаряват насам натам компании, хора, кой от чувство за вина, кой от рекламна или користна цел. Различни хора правят различни добрини и различни хора дават милостини. Но делата ти не могат да те спасат. Защото всеки човек се грешил пред Бога и свободно се оправдава чрез вяра, а не чрез дела. Така че делата са мъртви, когато не са породени от вяра. И когато най-вече няма живота на Бога в човека, който върши тези дела. Мъртви дела всъщност са легализъм за християни. Опити да се заслужава нещо от Бога чрез собствените си дела. Да заслужават спасение, да заслужават правда, да заслужават Божието благоволение, Божията свръхестествена намеса. А в живота на тези, които не вярват в Господ Исус Христос, тези мъртви дела са поради това, че те нямат вяра. И вярата идва от Библията. И поради това, че те нямат живота на Бога в тях, който живот дава истински живот на тези дела. Бог е добър. Нека да четем от Ефесяни 2 глава, да видим повече за това. Днес първо ще говоря относно вяра към Бога и ще говоря относно вяра и дела, връзката помежду им и правдата и благодата. Връзката помежду им с основен фокус върху вярата. И след това ще обсъдим вярата. Какво е вярата, как идва вяра, като основна библейска доктрина. Алелуя! Ефесяни 2 глава, от 1 и 2 стих. Тук апостол Павел продължава това, което е написал в първа глава на Ефесяни. Продължава във втора глава и говори на хора, които са спасени. Библията е разделена на Стария и Новия Завет. И Новият Завет съдържа Евангелията и след Евангелията има деяния на апостолите, когато църквата на Господ Исус Христос, тези, които вярват в възкресението на Господ Исус Христос, в смъртта му, в погребението му и в възкресението му, време в което започнаха да се изгражда църква по целия свят до ден днешен. И всички времена, включително и времената, в които живеем, са върху нещо като календар. Те са върху календар пред Бога. И Библията нарича времената, в които живеем, последните дни или последни от последните дни. И Библията ни говори, че в тези дни ще има белези за това. Но диспенсацията или века на благодата или на църквата е в това време, до момента, в който Господ Исус Христос ще се върне скоро да грабне църквата. И можем да видим около нас, според това, което Библията казва, че все още сме в диспенсацията на църквата. Времето, в което има благодат за хора да могат да се покаят и да приемат Господ Исус Христос и да се спасат. Така че след Деяния на апостолите имаме посланията. Посланията са написани от ученици на Господ Исус Христос, и от апостол Павел, който е писал всъщност над 2/3 от Новия Завет. И тези хора са имали лично взаимоотношение с Господ Исус Христос, тази основа, и са получили доктринална основа чрез откровение от Господ Исус Христос, чрез които откровение са написали послания към църквите. И всеки, който повярва в Господ Исус Христос и се спасява,
като иска да расте в познаването на Бога, като иска да изгражда върху тази основа, такъв човек се препоръчва да чете повече от посланията, защото посланията са написани към вярващи. Тъй, че книгата Ефесяни, посланието на апостол Павел към църквата в Ефес, който е в днешната Турция днес, беше написано към вярващи хора. И той казва на тях, вярващите. Ефесяни 2.1 И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове. Всеки един, преди да дойде до познаването на Господ Исус Христос, е мъртъв в своите престъпления и грехове. Това не означава, че не живее, защото живее, дишат, движат се, грижат се за семейството, общуват се с хора. Някой може да пита, какво е това? Искаш да кажа, че съм мъртъв, че не познавам Господ Исус Христос. Живота и смъртта не е само това, което мислиш. Живота не е само да спреш да съществуваш физически. Смъртта не е това да спреш да съществуваш физическо. Смъртта е това да бъдеш вечно отделено от Бога. И живота, истинския живот, понеже Бог е източника на живота, истински живот е да познаваш Бога и е да си примерен или свързан с Бога. И Библията ни учи, че всеки, който не познава Господ Исус Христос, живее в духовен смърт. Но в мига, който вярва в Исус, получава вечния живот в себе си и става жив към Бога. И съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове, в който сте ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорство, между който и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите, и по естество сме били чеда на гнева, както и другите. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата любов, с която, която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, ни съживи заедно с Христос, по благодат сте спасени. Бог съживява чрез вяра в Исус Христос. И виждаме, че в 3 стих казва, че между който ние всички сме живели. 2 стих казва, в който сте ходили, вървеш, стил на живот, начин на живот, дела, други думи. Тези дела са били мъртви. Не докато един човек е съживен от живота на Христос. Не до този момент или до този момент, делата на този човек са мъртви. Те не носят живота на Бога вътре в тях. Те не носят вяра в Бога. Така че вярата в Бога, вяра в Бога и новото творение или новото създание докарва живот към делата ти. Какво имам предвид ново създание? Второ Коринтияни, второто послание, друго послание на Павел към Коринтияните, 5 глава, 17 стих ни казва: Затова, ако някой, някой означава който и да е в Христос, той е ново създание. Старото примина, ето всичко стана ново. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исус Христос и даде на нас да служим за примирение. Тоест, че Бог в Христос примири света със себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им и повери на нас посланието на примирението. И така от Христовата страна сме посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим ви от Христовата страна, примирете се с Бога. Има ново създание в Христа Исус и това е, който дава живот на твоите дела. Така че когато говорим за основната библейска доктрина, вяра към Бога, и преди това има покаяние от мъртви дела, когато се покаяш от мъртвите дела, приемаш новото творение, приемаш живота на Бога в тебе и този живот, живота на Христос, оживотворява телата ти. Дава ти живи дела. Вярата ти вече освобождава живота на Бога. Алелуя! Има стойност и то вечна стойност. Слава на Бога! Нека да четем в Римляни, 2 глава, 4 стих. Вярата
и делата върват ръка в ръка. И това ще го видим от Библията. Вяра към Бога не е самостоятелно. Вярата винаги произвежда дела. Новото творение има дела, предопределени от Бога, за това ново творение да върши. И вярата в Бога освобождава тези дела, които са били планирани отпреди, за този християнин да върши. Римляни 2:4 ни казва: или презираш неговата богата благост, търпеливост и дълго търпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към покаяние. Божията благост води хора към покаяние. И ако продължаваш да четеш, ще видиш, че в 5 и 6 стих казва, че на супостото си и непокаяното си сърце трупаш на себе си гняв. За деня на гнева, когато ще се открие праведният съд на Бога, който ще въздаде на всеки според делата му. Вечен живот на този, който с постоянство в добри дела търсят слава, почест и безсмъртие, а пък гняв и негодование на онези, които са твърдоглави и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Виждаме дела, виждаме, че Господ ще съди според делата, но тези дела трябва да са живи дела. Не трябва да са мъртви дела, за да има награда от Бога, за да е похвален от Бога, за човек да има място с Бога. Трябва да има ново творение, трябва да има и живи дела, породени от вяра и от новото творение. Алелуя! Нека да отворим в Яков 2 глава. Посланието на Яков 2 глава. Яков е бил, може се каже, полубрат на Господ Исус Христос, който е станал пастор на Иерусалимската църква. И Яков, пастор Яков или апостол Яков, не е вярвал в Господ Исус Христос, но след смъртта и възкресението на Господ Исус Христос, Библията ни учи, че Исус се яви на Яков. И Яков е повярвал в Господ Исус Христос. И това е сред най-ранните послания и книги в Новия Завет. И Яков казва на нас, във 2 глава, 14 стих, каква полза, братя мое, ако някой казва, че има вяра, няма дела, може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и остарели без ежедневна храна, и някой от вас им каже, идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, и не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си, така че виждаме, че вярата и дела са свързани. Господ Исус, адресирайки седемте църкви в книгата Откровение на Исус Христос към апостол Йоан, последната книга в Новия Завет, това беше видение, в който Господ Исус Христос се явил лично на апостол Йоан, който беше на изгнание на остров Патмос от императора Доминициан. Беше изпратен там да умре там. Това беше остров, който беше сух остров, беше суша. Там пратиха политически врагове на Рим и беше изпратен там. Но точно там Господ Исус му е срещнал и ме е говорил. И ме е говорил относно 7 основни църкви, които са били основани от апостол Павел, и е носил последно, конкретно и съвършено послание до тези църкви тогава и до църквите до ден днешен. И в това послание Господ Исус Христос е казал повторно във 2 глава и в 3 глава на всяка една църква: познавам делата ви. Там гръцката дума е ойда. Ойда означава някой не ми е разказвал за това, което за твоите дела, но аз съм личен свидетел. Аз съм с теб навсякъде, всеки ден, по лично мое наблюдение, всеки ден, за дълъг период от време. Познавам те много добре, лягането ти, ставането ти, всяка помисъл, всяка дума, всяко действие. Господ Исус Христос каза: познавам делата ви. Делата имат значение. Дори има хора, които Библията ни казва, Исус е казал в Евангелията, се споменава ли на Господ Исус, ще споменава от ония ден, нали, в твоето име велики дела вършихме. Ще дойдете и ще говорят така на Исус. Исус ще им кажа: махнете се от мене,
не ви познавам. Така че тук има един важен въпрос. Исус познава делата ти. Но ти познаваш ли Исус? Исус познава ли те лично? Имаш ли лично взаимоотношение с Него? Спасен ли си? Иначе делата ти са мъртви дела. Делата ти не са родени от новото творение, от живота на Бога. Те са твоят опит без Бога да угаждаш на Бога или без Бога да бъдеш като Бога. Така че вярата и дела вървят ръка в ръка. Вярата има от едната страна. Вярата е това, което ти вярваш. Убежденията ти. И вярата идва от Божието Слово. Убеждение от Божието Слово. А делата са това, което ти вършиш. Но те работят ръка в ръка. Така че имаме тази основа, новото творение, който държи вярата ти и делата ти заедно в баланс. Алелуя! Нека да отворим на Ефесяни 2 глава от 8 стих. Божието Слово е толкова богато, толкова насладително, съдържа толкова чудесни откровения относно това, което е наречено тайната на Христос. Божието Слово ни открива Господ Исус Христос. Алелуя! Римляни 1:16 казва, Павел каза, не се срамувам от благовестието Христово, защото е силата на Бога към спасение за всеки, който вярва. Юдеен езичника. И каза, че в това слово се открива Божията правда, Божията вяра, Божията оправдание или правда, който е от вяра към вяра. Алелуя! Ефесяни 2:8 ни казва, защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Никой не може да се похвали. Никой не може да се похвали за спасението си. И затова делата ти не могат да те спасат. Не е чрез дела, а си спасен чрез вяра по благодат. По благодат чрез вяра. Алелуя! Слава на Бога! Това не е от самия човек. Никой да не се хвали. Но помни как започва всъщност тази глава, Ефесяни 2 глава. Това е много интересно. Бог ми го показа. Преди да говори за това, че по благодат сме спасени чрез вяра, той започва с втората глава, първи стих и каза, и съживи вас, новото творение. Преди да дойдат и делата, има съживление. Съживление. Има Бог да ти съживи духовно. Ти да ставаш новороден християнин. Ти да вярваш в Господ Исус Христос. Преди изобщо да постъпваш към дела. Алелуя! Така че имаме това в Ефесяни 2 глава, 1 стих и 5 стих. Ние не можем да заслужим спасението си. Ние не можем да заслужим каквото иде от Бога. Не можем да заслужим Божията благодат. Една от дефинициите на Божията благодат, и има много дефиниции, тази дума благодат, харис в гръцки, е толкова широкоохватна, че все повече и повече откриваме какво означава Божията благодат към нас. Неговото слово е наречено словото на Неговата благодат. Но Божията благодат не можеш да го заслужиш. То е незаслужено Божието благоволение. Божията свръхестествена намеса в твоя живот. Действието на Святия Дух и на Христос в тебе, нещо, което не е заслужено от тебе, обаче произвежда нещо външно. Произвежда нещо, което привлича други. Произвежда живота на Бога. Произвежда делата на Бога. Не можеш да го заслужиш. Той е чрез вяра. И спасението, и оправданието идват по благодат, чрез вяра в Исуса Христа. Нека да отворим в Римляни 5 глава, 2 стих. Алелуя! Обичам книгата Римляни, наречена шедьовър на Павел, The Masterpiece of the Gospel. Тук апостол Павел много ясно излага, много ясно описва благовестието Христово. Описва какво е.
и описва разликата между благодатта и легализъм, благодатта и спасение чрез и опити на, за човек да се спасява чрез дела. Тук виждаме в Римляни 5 глава, 2 стих. Аз ще започна от 5-1 стих. И така, оправдани чрез вяра, имаме мир. Мир означава нищо счупено, нищо липсващо. Оправдани чрез вяра имаме мир с Бога. Това означава няма нещо вече между тебе и Бога. Ако не познаваш Господ Исус Христос и чуваш това, Бог не е ядосан на тебе. Бог вече е снабдил начин да се оправдаваш чрез вяра, за да имаш мир с Бога. За да няма нищо между тебе и Бога. За да не се страхуваш от Божия гняв. За да нямаш страх от смърт. За да нямаш никакъв страх. Оправдани чрез вяра имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат, която стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. Алелуя! Вярата виждаме, че ни дава достъп до тази благодат. Можем да го видим това още от 2 стих. Посредством когото ние чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат. Вярата ти дава достъп до благодата на Бога. И нищо, което правим, не може да ни заслужи Божията благодат. Заслужването, един пример за това е когато работиш за нещо. Работиш дадена работа и получаваш заплата. Или си фрилансър, или си бизнес мен или бизнес дама, извършваш бизнес или предлагаш продукти или услуги и получаваш заплащането по договор. Това е нещо, което заслужаваш. Но Божията благодат не е заслужена. Божието благословение не е заслужено. Дори Божието финансово увеличаване не е заслужено. Нещо, което е чрез вяра. Чрез вяра сме оправдани. Нека да видим в Римляни 3 глава и пасажа от 19 до 28 стихове. Ние говорим за втората основна библейска доктрина за християни, за християнската вяра. И това е вяра към Бога. И говорим за връзката между вярата, благодатта, делата и оправданието. Важно е да видим взаимодействието им. Римляни 3 глава от 19 стих казва: а знаем, че каквото казва законът, казва го за онези, които са под закона, за да се затворят устата на всеки и цял свят да се доведе под съда на Бога. Защото нито едно създание няма да се оправдае пред него чрез дела, изисквани от закона, понеже чрез закона става само познаването на греха. Закона или делата на закона не може да спаси човек. Закона не може да спасява, само ти дава да разбереш или един вид като диагностичен инструмент, за да можеш да видиш себе си пред Бога. Все едно водиш колата си при автотехник. И дето имат съвременна техника и компютри и правят компютърна диагностика. Компютърната диагностика, тези компютри ще ти кажат какво не е наред с колата, но не могат да поправят самия проблем с колата. Закона ни дава да разберем, когато хора се опитват да живеят чрез дела и да наложат добрини върху живота си и се спасат, те виждат все повече и повече, че не могат да достигнат. Все още имат осъждение, все още имат чувство за грях, за греховното естество, което са те. Защото закона само ти показва греха, но закона не може да го поправи. Това, което може да оправи греха, е новото творение, благодата на Бога. Вяра в Бога. Алелуя! 21 стих каза: а сега и независимо от закона се яви Божията правда, за която свидетелстват законът и пророците, а именно Божията правда чрез вяра в Исус Христос. За всички и на всички, които вярват. Слушайте това. Божията правда чрез вяра в Исус Христос е за всички. Той е за всеки, който слуша, всеки, който гледа. Обаче е на всички, които вярват. Не всеки е оправдан пред Бога. Тези, които вярват,
се оправдават. Защото няма разлика. Затова няма разлика, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. А с Неговата благост се оправдава даром, чрез изкуплението, което е в Христос Исус. И 28 стих ни каза, и така ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра, без делата на закона. Алелуя! Човек се оправдава чрез вяра. Ефесяни 2:8 ни казва, никой човек да не се хвали. Бог е измислил начин, по който ние можем да се оправдаваме, ние да бъдем спасени, без да трябва да минем през гордостта, пътя на дявола. И това е чрез вяра. Какво е оправданието? Оправданието или правдата е просто това, един човек да може да стои в присъствието на святия Бог, без никакво чувство на вина, без никакво чувство на малоценност, без никакво осъждение. Все едно никога не е се грешавал и все едно греха не е съществувал. Толкова е чудна е Божията благодат. И това е, който имаме снабдено за нас чрез кръвта на Исус. Целият свят има достъп до това да се оправдава пред Бога, да стоят праведни пред Бога. Все едно никога не са се грешили. Това е правдата. Делата знаем са нещата, които ние вършим. Вярата е духовна субстанция, вяра е духовно убеждение въз основа на Божието Слово, който идва и се ражда в нас и произвежда дела. Една религия на делата насърчава, подстракава и отглежда човешката гордост. И гордостта е основният грях на дявола, поради който грях той беше изхвърлен от Божието присъствие. Нека да помислим за малко за сложните религии в света, които съществуват. Просто помислете за някаква религия. Виждаш много пъти в религия опит на хора да достигнат до Бога, опит на хора да умилостивят Бога, опит на хора да приемат Божието одобрение, опит на хора те сами, чрез своите си дела да заслужат Божията помощ, да заслужат Божията намеса. Например, лъжливата, измамливата идея и поучение относно прираждане. Че човек може да се приражда в различни форми, в различни животи. И те се опитват за всеки, така обясняват, живот, да живеят по-добър и по-добър с надеждата, че някой ден ще стигне до по-съвършено състояние. Опит на човек, гордост да стига до Бога. Има и религии, които учат на хората, че ако убиват други хора, ако правят това и онова срещу хората, един ден ще спечелят това, ще заслужат това и онова, човешката гордост. Има източни религии, в които хората лежат върху легла, дървени легла с пирони. Бичуват себе си. Постят нон-стоп, правят всякакви добрини и дела и се надяват да стигнат до пътя на осветление. Хора, без Господ Исус Христос няма осветление. Исус е светлината. Исус е пътя, истината и живота. Никой не може да дойде при Отец, при Бог Отец или Бог Татко, освен чрез Него. Спасява се чрез вяра в Исуса Христа и така се оправдаваш. И между другото, много повече от почти всички от тези религии, нито една от тях не съм чувал, може да има няколко, да твърдят, че този, на когото се покланят, може да живее в духът и в сърцето на поклонника. Обаче това е есенцията на християнството, новото творение. Господ Исус Христос да живее в твоя човешкия дух. Стария, мъртвия, грешният ти дух да бъде махнато и да получиш ново естество. Живота на Бога, вечният живот на Бога в тебе. Това е есенцията на християнството и това е разликата между християнството и други религии. Единствено Господ Исус Христос е предлагал окончателно
и вечно решение за грехове. Единствено Господ Исус Христос е умрял за твоите и моите грехове. Единствено Господ Исус Христос е възкресил от мъртвите за твоето оправдание. И единствено Господ Исус Христос, освен че се покланяме на Него, освен че Той е автора на Библията, освен това, че Той е живото Слово, единствено Той отговаря, когато се молим на Него, когато се молим на Татко в името на Исус. Исус Христос е жив. Той е същият вчера, днес и завинаги. Алелуя! Така че като гледаме тези религии, те са основани на гордост. Те са основани на човешкия опит да стига до Бога. Но християнството казва, докато бяхме грешници, Христос умря за нас. Не по дела, не по заслугите ни, Христос умря за нас. Тези, които не познават Бога, само трябва да повярват в Него. Тези, които познават Бога вече и като християни, не трябва да се опитват да заслужат Божието приемане. Бог вече те обича и те приема в Христос. Няма нужда да заслужиш неща от Бога. Той ги даде даром, докато бяхме грешници. Още преди повече от 2000 години Исус умря на кръста и възкръсна за нашето оправдание. Няма нужда да го заслужаваш. Бог те обича и Бог те приема. Алелуя! Легалистични християни, хора, които живеят в легализъм, помнете, че легализъм е опит на човек. Не е, че живее чрез вяра, но опит на човек да се опитва да заслужи неща от Бога. Да заслужи Божията намеса, Божието благословение и така нататък. Такива християни настояват върху правила, набор от правила и често не са много приятни и любящи хора. Аз знам, понеже аз съм бил там и трябва да се пазя и аз, както всеки един християнин, от това да ставам легалист. Трябва аз, както всеки един християнин, да се пазим от гордостта. Това е легализъм. Така че легалистични хора не са любящи хора. Понеже легализъм и любовта са тотално, те са опозити, те са в противоречие един с друг. Човек не може да ходи в любов и да ходи в легализъм едновременно. Оправдание не става чрез набор от правила. Правила не са лоши само по себе си, правила могат да помогнат на хора. Но, ако мислиш, че чрез твоите правила, чрез това, че постиш, чрез ученията в твоята доминация или църквата, които са по-различни от други. Ако мислиш, че поради твоите правила и спазването им колкото можеш по-съвършено, това те оправдава, ти си заблуден и ти не ходиш в истината. Оправданието е чрез вяра, по благодат, не човешката заслуга. Алелуя! Нека да отворим на Ефесяни, 2 глава, 10 стих. Алелуя! Ефесяни 2 глава, 10 стих. Бог е толкова чудесен, Той е снабдил начин как можем свободни от гордостта да бъдем оправдани, свободни от гордостта да преживеем живота на Бога. И това е един път, който съм поел с Господ Исус Христос. Аз да бъда преобразен в Неговия образ. Аз да приемам повече разбиране и да мога да хода повече в Неговата благодат и да не разчитам на моите заслуги и моите дела, но да приемам този нов живот в мене, да се прояви по благодат, чрез вяра, навън в моят живот. Алелуя! Ефесяни 2.10. Тук можем да виждаме връзка, ще продължа от 8 до 10 стих, с благодата, вяра и дела. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от самите вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Защото ние сме Неговото творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Алелуя! Старото творение, плътското естество, не е новороденият християнин, човек, който не е вярва в Господ Исус Христос, не може да ходи в предопределени за него
или приготвени за Него, наредени от Него, от напред дела, който Бог е приготвил за този човек. А Словото казва, че създадени в Христос Исус за добри дела. Чрез новото отворение, ние имаме достъп вече да почнем да живеем тези добри дела. Първо идва новото отворение, тогава идва вярата, завършене на тези дела по благодат. Така че виждаме, че вярата ти води, вярата те води към това да бъдеш новороден и спасен в Христос. И живота на вяра е стил на живот за праведния. Нека да отидем в Римляни 1 глава, стиха, който цитирах. Римляни 1:16. Защото не се срамува от благовестието Христово, понеже Божа сила за спасение на всеки, който вярва. Виждаме, че спасението идва чрез вяра, оправдание чрез вяра. Първо на юдеина, а после на езичника. Защото в него, благовестието, се открива правдата, която е от Бога, чрез вяра, към вяра, както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Човек, който не познава Господ Исус Христос, се оправдава чрез вяра. Придобива достъп до оправданието чрез вяра. Но след като е спасен и оправдан, това правда е от вяра към вяра. И Словото каза, праведният чрез вяра ще живее. Така че стилът на живот на вяра, който върши Божи дела от новороденото ти естество, плановано от Бога преди създанието на света, това оправдание всъщност ти дава достъп на стил на живот, наречен вяра. И тази вяра идва от Словото. Алелуя! В Римляни 12:1-3 ни казва, обяснява от 1 до 3 стих и конкретно в 3 стих, че не е необходимо дори ти толкова да се притесняваш относно какво Бог има за тебе като призвание. То ти казва да предадеш цялото си пред Бога, като жертва, жива, благоугодна пред Бога. Това означава да представиш петте ти сетива, да представиш очите си, ушите си, живота ти, тялото ти пред Бога за вършене на правда. И също казва да обновяваш ума си с Божието Слово, за да бъдеш преобразуван. Тогава ще разбереш Божията добра, приемливата и съвършена воля. Тогава ще можеш да вършиш тези дела. Бог вече е приготвил за тебе преди сътворението, преди създаването на света, делата, който е приготвил за тебе. 2 Тимотей, 1 глава, 9 стих, може да се види това. Също Божието Слово ни казва, че Бог е приготвил преди създанието на света специфични дела за тебе. Това включва твоето призвание. Така че не дей да правиш твой план за твоят живот. Имам предвид какво ще бъдеш и да станеш Бог на твоя живот. Приеми Божия план. Имаш избор. И тук виждаме избор. Можеш ли да избереш да го вършиш по твоя си начин, или да избереш Божия начин и Божия план за твоя живот. И тук е място, където искам да спомена нещо относно природата на благодатта. Благодатта на Бога. Тази дума Харис, който се споменава над 170 пъти в гръцкия текст от Новия Завет. И говори в дефиниции, разбира се, както казах, това е широкообхватна дума, и все повече и повече откриваме каква е Божията благодат, но няколко неща за Божията благодат, които дефинират тази благодат. Не от най-лесните думи за дефиниране, но с Божията благодат става лесно. Алелуя! Благодатта говори за приятно външност, благодатност, благоприличие. Говори за това нещо желателно относно външния вид на човек. Говори също за делата или действия, чрез който благодатността може да се изразява. Тук има нещо, което прочетох, че благодатта е нещо, което е активно и лично, което показва себе си в нашите занимания с тези около нас. То е незаслуженото действие на Бога в сърцето на човека, който придобива сила
чрез Святия Дух. Тоа не само дарбите, но е комуникирането на Божествената благост чрез вътрешната работа на Духът, Духът на благодатта, и чрез средството на този Исус, който е пълен с благодатта и истината. В други думи, вътрешната работа на Бога чрез Святия Дух и Господ Исус Христос произвежда благодат и тази благодат излиза от тебе. Има място в Лука 4 глава, където казаха, че те се очудиха за благодатните думи, които излезаха от устата на Господ Исус Христос. Това беше резултат от вътрешната работа на Духа. Алелуя! Благодатта може се дефинира и като незаслуженото Божието благоволение. Може се дефинира също като способността на Бога върху твоята способност и възможността на Бога да се възползваш от способността, която Той е сложил в тебе. Други думи, твоето призвание, това, което правя в момента, е свързано с моето призвание. Това е част от благодатта, която съм приел от Бога. И тази благодат, която ми дава способност, също ми е дал, който ми е дал тази способност, също ми дава възможност тази благодат да се прояви. Тя е незаслужена. Аз не съм заслужил това да бъда проповедник. Просто тя е благодат от Бога. Алелуя! Слава на Бога! Римляни 11:6 ни казва, че ако по благодат, вече не е от делата, иначе благодата вече не е благодат. Но ако е ще бъде от делата, то вече не е от благодат. Иначе работата или делата не са вече дела. Нямаш за какво да се хвалиш с други думи. Алелуя! Целта на закона, както казах преди от Бога, беше дадено, за да ни покаже като диагностика състоянието на човека да дойде до спасението. Но ние сме спасени по благодат. Никой не може да пази закон. Единственият, който е пазил закона, и ако следваш устната традиция и предадена не само Тората, от евреите, ще видиш, че има 613 заповеда. И максимум, за който съм чувал, че хора са пазили, са били 35 или 32. Никой не можеше да го пази. Единственият, който го е пазил, имаше само един единствен човек по историята на света, който ги е пазил. Знаете ли кой е? Господ Исус Христос. Алелуя! Той изпълни закона. Изпълни изисквания на закона. Не можеш да пазиш закона, така че по-добре да не се опитваш и да приемеш единствената алтернатива, която е Божията благодат. Никога не се опитвай да постигаш Божията правда, като пазиш правила. Иначе ще се провалиш. Ако имаш правилните правила, не можеш да ги спазваш. Пък ако имаш грешните правила, не могат да те оправдават. Така че се намираш в една хватка. Благодата на Бога чрез вяра е отговор. И благодата и закона канцелират един друг, когато един човек се опитва да действа и в двете неща. Благодата е тотално различна от закона. Закона трябва да заслужи човек, а благодата е даром, свободно дарен от Бога, не е заслужен. Алелуя! Римляни 8:14. Слава на Бога! Римляни 8:14. Как може човек да живее и да ходи в благодатта и да е свободен от закона, от законничество, от легализъм, като е вярващ? Как може наистина да живее чрез вяра, а не по закон? Божието Слово ни казва, Римляни 8:14, понеже който се управляват от Божия Дух, те са Божите синове. И там думата за синове става въпрос за зрели синове. Колкото повече един вярващ християнин приема водителството на Святия Дух, живее чрез водителството на Святия Дух всеки ден, толкова по-зрял става и толкова повече ходи в благодатта на Бога и толкова повече благодатта се умножава и се проявява в живота на този човек.
Защото ако човек каза, аз трябва да се моля, трябва да чета Словото, трябва това да направя, трябва това да направя, трябва да обичам жена ми, трябва да обичам детето ми. Дух, ти си свободен от закона. Бог беше говорил на пастор Кит Мур един ден и му каза, понеже Кит Мур беше имал разговор с човек, с едно семейство, който вече не ходиха с Бога толкова, сме се започнали да охладняват в вярата им и да истинат и да не ходят с Бога. И жената е почва да говори на него и му казва, той им пита, как сте? Как е ваше живот с Бога? И тя жената казва, ние не се молим толкова, не четем Словото толкова и почва да се притесняват. И той казва, че като я слушаше, Бог му говори в сърцето и по-късно Бог му пита, можеш ли да четеш Библията достатъчно, да изучаваш достатъчно, за да съм доволен от тебе? Можеш ли да се молиш достатъчно, за да съм доволен от тебе? И отговорът беше, не, Господи. И Бог му каза, несправедлив ли съм? Изисквам ли много, прекалено много от хора да четат Библията или да се молят? И той каза, не. И Бог му каза, отговора, ако ставаш сутрин и искаш четеш, че ти, до когато се чувстваш доволен в духа ти, че си се нахранил. Моли се до там, където се чувстваш доволен в духа си, че си нахранил, усещаш присъствието на Бога. Защото понякога усещаш, че трябва часове, понякога усещаш за половин час или един час. Нали? А въпросът е да не падаме в легализъм и в закона. Трябва, трябва, трябва. Днеска не съм се молил 4 часа. Днеска не съм чел 50 глави. Днеска не съм размишлявал, не съм изследвал учението от всичките ми учители. Днеска не съм правил това, не съм правил това. Това е легализъм вече и това са правила. Отговорът е да бъдем водени от Святия Дух. Като Святия Дух ти потиква, сега чети Слово, чети. Като ти потиква, сега се моли, моли се. Хубаво е да имаме и навици, както Господ Исус имаше. Ставаше рано всяка сутрин. Но да не позволим на тези навици, и той ставаше да се моли, да не позволим на тези навици да ни направим горди, горделиви, да ни направим хора, които мислим, че заслужаваме Бог да се движи, понеже правим тези неща. Бъди воден от Святия Дух. Галатяни 5 глава. Нека да отворим към Галатяни 5 глава. Слава на Бога. 18 стих ни казва. Но ако се водите от Духа, не сте под закон. Алелуя! Така мога да ходя свободен от закон, свободен от огнетяване, свободен от осъждение, като съм воден от Духа. Ако се водите от Духа, не сте под закон, а делата на плътта са явни. Така че начинът да ходим свободни от закон е да бъдем управлявани от Святия Дух. Алелуя! Всеки християнин има избор или да бъдем водени от Святия Дух, и да се озреем, да сме зрели Божи синове, или да изберем да обръщаме гръб на Бог и на Святия Дух и да се опитваме да си пазваме закони и правила. И правила само по себе си, отново казвам, правила не са лоши, принципи не са лоши. Всяка, ако си вярваш християнин, ще забелязваш, че в различни деноминации и църкви има правила, има си принципи, има идеи, има разлики, малки разлики в начина, по който вярват дадени части от Божието Слово. Но е важно да помним, нека да не вземаме истини от Божието Слово и да ги направим истината. Истината на Божието Слово се състои от много истини. И друго нещо е, че да не мислим, че понеже аз или понеже ние или понеже който или който гледа от друга деноминация или църква, пази дадени правила или принципи, това го прави по-превъзходен от друг. Или това го прави оправдан пред Бога. И понеже другите не спазват толкова по такъв начин и не вярват по такъв начин, те не са толкова правилни. Това е грях, това е гордост и това е нещо, от което трябва да се пазим. И през вековете е бил проблем в тялото Христово. Легализъм е създавал скизъм, създавал разделение в цялото Христово. Лоши ли са правилата и принципи и различни вярвания, както Бог е открил на служители? Не, не казвам това. Ако си част от църква, ако си част от деноминацията и знаеш, че Бог ти е призовал там,
Пази това, което е важно да се пази там. Естествено, ако това, което се пази, е според Божието Слово. Разбира се, трябва да е по Писанието. Пази ги, но помни, че това, че ги пазиш, не е това, което ти прави праведен. Не е това, което ти прави по каквото иде от друг. Обичам това, което Божието Слово казва, че кой те прави да си по-различен от друг? Кой? Кой? Бог е този, който оправдава. Божието Слово казва го много ясно. Всичко, което си приел от Бога. И ако си го приел от Бога, защо се хвалиш, като че ли не си го приел от Бога? От Бога си го получил. Така че ако пазиш правила и принципи, те са добри, слава на Бога. Но не дей да мислиш да съдиш брата си или сестра ти в тялото Христово и не дей да мислиш, че това, което пазиш, те оправдава. Оправданието е по благодат, чрез вяра. Алелуя! Слава на Бога! Така че имаме закон, делата отвън. Не прави това, прави това. Това може да води до това човек да се довери на собствената си способност. И това е проблем, защото сам в себе си, в твоята способност, нямаш силата да вършиш добро или да избягаш злото. Павел го каза в края на Римляни 7 глава. Това, което желая да върша, не го върша. Това, което не желая да върша, това върша. Кой ще ме избави от това окаяно състояние? И каза, благодарим на Бога, в Исус Христос има избавление. Оправдаваме се чрез вяра. Така че природата на плътта е да се довери в себе си и да не иска да е зависим от Бога. В Едемската градина дойде дявола да изкушава Адам и Ева. Каза на Ева, нали, а този плод е желателен, ще станеш като Бог. Това лошо ли е да стане като Бог? Не, не е лошо. И тук говорим и към вярващи, и към невярващи в Исус Христос. Не е лошо да станеш като Бог. Напротив, Бог иска да стане като Него. Той иска да се изпълним за цялата Божия пълнота. Бог е създал Адам в своя образ и подобие. Но ето ключа тук. Не е това, че е лошо да бъдем като Бог, но човек да се опитва да бъде като Бог или да бъде като Бог, без да е зависим от Бога, но да е зависим от познаването на доброто и злото. Хората разчитат на всякакви неща, които да им спасат. Хората се опитват да бъдат като Бог, да живеят като Бог, да имат неща, както Бог има, обаче без да разчитат на Него. И това е основният грях. Основният град, който Йоан 16 глава 8-9 стих казва, че Святия Дух, Духът на истината, той ще изобличи света за грях, за правда и за съд. И каза за грях, не за грехове, за грях, понеже не вярват в мене. Основният грях на света е, че не вярват в Господ Исус Христос. Искат да бъдат като Бог. Искат да се въздигат, да са големи. Бог няма нищо против хора да са успешни, да са големи, да са преуспяващи, да са щастливи. Напротив, нещо не е наред, ако не се случва това в живота на човек, който познава Бога. Но Бог казва, вие искате да бъдете като мене, без да разчитате на мене. Без да вярвате в мене. Без да приемате спасение, което имам за вас. И това е проблема със света. Така че, вярата, ние се оправдаваме чрез вяра. Придобиваме достъп до благодата на Бога чрез вяра. Ние сме спасени по благодат, чрез вяра, не заслугата на никой. И това е връзката между вярата, правдата, делата, които имаме. Алелуя!